Библош, една мишка од библиотека. Вече никој не си спомня истинското име на Библош, којто беше станал известен в квартала с този пријакор. Всичко това започна в един ден, както Библош е една много любопитна мишка. Случайно влязал в една стара библиотека. Когато видял толкова много книги заедно, останал учуден. Не знаел от коя да започне първо. Започнал да чете една, и друга, и после друга, и още една. Беше толкова унесен в четенето, че цяла вечер прекара вътре в библиотеката. На следващата сутрин стомахът му куркореше от много глад. Така че оръфа едни партитури от един учебник по музика. След малко излязал и започнал да пее и да наника весели мелодии. В следващия момент, също подтикнат от много глад, започнал да ръфа страниците от една историческа книга. След няколко дена започна да моделира странни скулптури от глина. Лека по лека, без да си даде сметка, заживял там. Защото няма по-добро място за една любопитна мишка от една библиотека. Колко и да се опитвали, приятелите му не можаха да го върнат в мишкарника. След като нямали друг избор, приели новото място на Библош. Една от мишките имала страхотна идея. След като толкова много на Библош му харесва да чете, със сигурност вече знае много фантастични приказки. Защо да не отидем всички, за да ни разкаже една? От онзи ден, при залез слънце, отиваха всички заедно на клуб и седнали около Библош, чакаха с нетърпение невероятните истории, че само той можеше да разказва като никой друг. Кой ще бъде следващото приключение на Библош?